С водосвет за здраве и благоденствие започна церемонията по откриване на обновения спортен комплекс. За жителите на Каспичан и младите, които спортуват активно, реконструкцията на зоната е крачка в правилната посока. Напърво място спорта е здраве. И е много по-добре за младите да прекарат време навън с топка в крака, отколкото в къщи с телефона в ръка. За пръв път идвам, а сега не съм идвала скоро. Тук и действително има голямо подобрение. Радваме се. На този етап благодаря за оказаното ни съдействие като граждан на Каспичан да има такова место за нашите деца. Аз съм баба на внуче, което е отварна в момента тук и нямаш търпение да слезем на откриването на площадката. Лентата на новите спортни и детски съоръжения прерязаха кметът на община Каспичан Милена Недева и дългогодишните спортни деятели Драго Стоянов и Васил Тасков. Пред присъстващите Милена Недева обяви, че амбицията на нейния екип е зоната да бъде изцяло обновена и да стане привлекателно място за спорт и отдих. Аз бих искала да се обърна към вас, да пазим това, което имаме. Да, ние сме сложили видеокамери, но ако ние сами не се грижим за това, което сме успели да създадем, то няма да бъде дълго при нас. Затова аз ви моля, нека така да спортуваме, да играем тук, за да може дълги години тази спортна площадка да се използва в нашия град от всички деца и тези, които ще дойдат след вас. В следващите два етапа на изпълнение на проекта за възстановяване на открития спортен комплекс са предвидени специални трасета за скейтборд, изграждане на допълнителни алеи, трибуни за зрителите и съблекални. Ще бъде монтирано енергоспестяващо осветление, като общата инвестиция в обекта е 860 000 лева.